И към още нещо, което на пръв поглед изглежда безопасно на някой, но никак не е. Налице е нова опасна тенденция вследствие на употребата на райски газ. Това предупреждават лекарите от най-голямата болница у нас, университетската Свети Георги в Пловдив. Редица млади хора са приети с измръзване, след като са употребили опасното вещество. Те са получили тежки и дълбоки поражения по кожата и лечението им ще е продължително. Още по този проблем от Благой Бекриев. Сега, Благо, здравей! Добро утро от Пловдив. Намирам се пред университетската болница Свети Георги. Лекарите от клиниката по изгаряния твърдят, че случаите на измръзване от райски газ са нетипични, но са на път да се превърнат в тенденция. Те не касаят опияняващите свойства на райския газ, а опасното измръзване от самите бутилки, в които се съхранява и чрез които се пълнят балони за дишане. Само за месец регистрираните случаи са 3. Единият от тях е на 20-годишно момиче, което в рамките на година и половина за втори път постъпва на лечение в болницата с опасно измръзване от бутилка с райски газ. Подробностите разказваме в следващия репортаж. Множество използвани балони и захвърлени празни бутилки от райски газ. На тази гледка се натъкваме в няколко парка край най-посещаваното място в Пловдив – гребната база. На по-малко от километър от тук е университетската болница Свети Георги. В клиниката по пластично-възстановителна и естетична хирургия ни посреща доктор Йордан Мегенов. Разказва, че е приел 3 младежи с измръзване от райски газ само в рамките на месец. От 18, да кажем, до към 30 годишна възраст средно. Пристигат с симптоми по-скоро локално на мястото на измръзването, което е между бедрата, тъй като те, стискайки бутилката с газа и развивайки го и раздувайки го в балона, губят чувствителност и се получават тези дълбоки изгаряния или измръзвания по-точно. Като симптомите им чисто системно при нас не се забелязват толкова, защото те идват вече дълго време след като са употребили газа. Травмите се получават по вътрешната повърхност на бедрата. Обикновено тези пациенти пристигат твърде късно, когато на раненото място е изгубило чувствителността си и най-често се стига до операционната маса, разказват лекарите. Травмата, най-просто казано от измръзването от райския газ, може да се оприличи или да се сравни с, да речем, изгаряне от горещо олио или от попарване с вряла вода. Лечението доста често се налага да е доста дълго, тъй като са дълбоки пораженията. Последният случай беше момиче, което изписахме вчера, което постъпва за втори път в рамките на 3 месеца. Имаше засягане на около 1% от телесната повърхност, която беше с дълбока степен изгаряне. Лекарите предупреждават, че вдишването на райски газ води до редица рискове за здравето. Като увреждане на централната нервна система, склонност към образуване на множество тромби в организма и всички усложнения, които е възможно да възникнат в следствие. Употребата и търговията с райски газ у нас е забранена, припомнят още от болницата. Въпреки това пациентите, включително и 16-годишни деца, признават, че лесно могат да си го купят. Купуват си го през интернет. Той вече от 2-3 години е по-модерен. Тези травми ги наблюдаваме вече, когато започнаха на пазара да си продават тези големите бутилки. Не от еднократни дози. А случаите на изгаряния след употребата на райски газ се увеличават. Съветвам ги категорично да не употребяват и това е единственото, което ги съветвам. За Събуди се, Благой Бекриев.